Здравейте. Какво сега? Някакъв служебен код има, който аз не го знам. Няма служебен код, това вашия код. Кой е това? Когато трябва да влезе, той да бъде разходира. И кварталната ми каза на мене, като е било дома, че никой не може да влезе. Служебен код. Чакайте. Собственика на къщата и на Така, кримите. като вързвахме тук сота, дадоха ли ви ваш код? Дадоха ни? Да, айде да го вкараме ние. Така, той е сменен, защото тук имаше наемател. Сега друга работа. Така, аз Тъй. този код на наемателите не го знам. Тъй, Аз не пускам системата с код. Ви как ще пускате системата? С арминула. ние въведохме системата и заминахме за Америка. На Така. същия ден. Добре. Тъй. Значи няма Мъжа не служебен. знае, ако трябва му звънна да разясни как си пускал сота, аз не знам. Добре. Тъй, даже ще ми покажа, че Сега, как да си я сега ще пусна. ви направим, вие сте собственик. Аз Така. сега ще покажа ми то реалния свят. Добре, няма проблем. Окей. Значи не е работата да правим напрежение, въпросът е, че Ако трябва да ви Ама то синхронизира, напрежението вече стана, защото съм пропътувала 30 часа съм изкарала и трябва да се върна на работа във вторник в Америка, не в Горна Оряховица. И трябва да се реша проблема, защото не знам, що ключовите са у него, тук и този код, каква е чаката Лариса и т.н. Те, давайте на Не бе, чакайте, никой не е предполага, че никой не вярва. Добре. Елате с мен, ще го нагласим. Значи, стои, че тия ключови са във вас и значи от нашото дете проверихме, че вратите са заключени Да. и в присъствието на тях двамата сме пуснали системата да ви работи, за да може обекта да ви фотохрана. Тъй. Защото искам да ви обясня, че в този села, Значи, той ти нищо не го ключови бяхме. можеш и на нея да ги дадете. Те да разбирам. Няма никакво значение. Не сме ги дали. Ма не сте ги дали. Не сме го дали, снимаме тук само Да, за не тая сте ги врата. дали. Тъй. Да. Има соти, никой не може да влезе. Вижте, Може ли по-късно да ме потърсите? Тя изобщо не е удобно. Просто сме пуснали системата да работи. А Тоест, иначе, Да, кой ти казва, че имам много важен разговор тук. наемателя. Наемателя, После, моля те, сега не. Не, сега не имаме нищо вас, бе. И да се влезе, да. и да си влезе. Да. Така че на път никой не може да влезе. Той каза, Заключването на системата,